Опасна любов. Колумбийски сериен филм. По идея на Хулио Хименес. Роли. Хуан Карлос Гутиерес, Хуан Себастиан Арагон, Луиджи Айкарди, Патрисия Малдонадо, Маргарита Ортега, Ана Мария Кампер, Фабиана Медина и Констанса Гутиерес. Участват още Карлос Конготе, Патрисия Ерколе и Хулио Медина в ролята на Мартин Асеведо. Режисьор Аурелио Валкарсел Карол, 74-ти епизод. Искам да преуспея в живота и мисля, че това ще е великото начало. Радвам се, че сте толкова ентусиазирана. Да, Дамян, никога не съм била по-щастлива. Иска ми се да го отпразнувам. Ами тогава да празнуваме, защото и аз съм страшно доволен. Позволете да ви поканя. Не знам какво да кажа. Просто кажете да. Сакото много ми харесва, Ева, но не се решавам да го купя. На мен също ми хареса. Притесняваме цветът. Мама се облича в по-тъмни тонове и веднага ще му намери недостатъци. Какво има, Ева? Не. Нищо, госпожица Рут. Не, Рут, не. Сърдечно ти благодаря за подаръка, който искаш да ми направиш, но наистина не мога да го приема. Как ще ми купуваш толкова скъпо сако? Ако държиш на подаръка, предпочитам нещо по-обикновено. Кълна ти се. Виждаш ли, Ева, предупредихте. Не биваше да й казваме нищо, за да не си измисля оправдания. Трябваше да купя сакото въпреки цвета и тогава нямаше да ми откажеш. Не, че искам да ти откажа. Но гардеробът ми е пълен с дрехи, които изобщо не нося. Грехота е да се харчат пари, когато много хора нямат какво да облекат. Съгласен съм с теб, Лелю. Защо не дадеш дрехите, които не носиш на отец Кристоболо, за да ги раздаде на бедняците? Да, ще го направя и то с удоволствие. Мамо, така ми се искаше да те видя облечена с това сако на рождения ти ден. Поне не ми отказвай за тържеството, което ти готвя, моля те. Не, Рут, не. Това пък съвсем не го. Ига ми да бъдеш до мен, да ме придружиш до гроба на скъпия ми Каликсто. А после до Андро са доста разпуснати. Но ми остава утехата, че поне ти си свясно момче. И заслужавам едно голямо парче торта, нали, Лелю? Вече видях, че е в хладилника. Не биваше да отказвате сакото, доня Ракел. Не искам да умра преди да я видя за домена. Дай Боже да стане както искате, доня Ракел. Поканата ви и че сега съм тук с вас в една хотелска уютно. Връзва се добре с вашата личност. Радвам се, че дойдох. Макар и да знам, че не беше редно. Боите се от хорските приказки. Така е, нали? Затова предпочетох да ви поканя тук, а не в някой ресторант, където наистина рискувахме да ни видят. Не съм забравил, че сте омъжена и че трябва да пазите добрата си репутация. Защо го правите, Дамян? Защо правя кое? Защо ми помагате и си правите този труд заради мен? И най-добрите ми приятели не биха се ангажирали. Вие сама го казахте току-що. Защото искам да стана най-добрият ви приятел. Известно ми е, че сте самотна жена и че нямате много приятели. Всички се нуждаем някой да ни подаде ръка, когато се намираме на кръв.
кръстопът. Смятате ли, че се намирам на кръстопът? Разбира се. Обичате мъжа си, но не се решавате да се върнете при него, защото още таите много страхове. Живеете в бащиния си дом, но не сте щастлива, защото чувствате, че майка ви още ви командва. Искате да се отделите, за да видите дали ще се справите сама. Но не знаете дали го искате, за да се освободите от игото на майка си, за да докажете на мъжа си какво можете, или просто за да избягате от порочния кръг, в който много отдавна се въртите. Единственото, в което сте напълно убедена, е, че искате да се чувствате много сигурна в самата себе си. Мога ли да не ви помогна за това? Вие сте много специален човек, Дамян. Сега разбирам защо Рут е толкова влюбена. Тя не ви е симпатична, нали? Вероятно, защото тайно в себе си и завиждам. Ако разбере, че сега съм с вас, сигурно ще ме убие. Оскар също би го направил, ако разбере. Не е ли вълнуващо съучастничеството, което се заражда между нас? Така е. И ви благодаря за това. Много ви благодаря, Дамян. Не биваше да го правите. Направихме го взаимно. Просто ви върнах целувката. Моята беше приятелска. Моята също. С тази разлика, че аз изразявам привързаността си по-бурно. Сега вече знам. Наистина ще бъдем приятели. Не можах да работя спокойно, мислейки Коли се опитва да ни тормози с тези злонамерени и опасни шеги. Непрекъснато следя поведението на Либардо и на прислужниците и не знам какво да мисля за тях. Не намирам нищо подозрително в държанието им. Не ми се побира в ума, че някой от тях би могъл да се заяжда с нас. Изобщо не ме интересува кой точно го прави. Повече ме тревожи това, че Марухита може би има близки, които ние не познаваме. Бои се някой да не претендира за състоянието, което наследихме. Ако се появи някой нейн роднина, не знам дали ще има право да претендира, защото по закон всичко е наше. И все пак не ми се иска да се случва, защото не желая някой да оспорва богатството, което чувствам свое. А го чувствам така, защото обичам парите. Харесва ми да живея охолно и да имам власт, за да се боря срещу онези, които ни тъпчеха, когато нямах ми стотинка. Затова не стоя с кръстени ръце и се старая да умножа това, което получих. Затова карам и теб да правиш същото. Няма да е честно изведнъж да се появи някой, който да ни накара да се чувстваме като най-долните крадци. Още по-нечестно е да започнеш да се тормозиш заради тези глупости. Как няма да се тормози? Човекът, който прави всичко това, цели да ни обърка и да ни оплаши и го постига. Да не му доставяме това удоволствие, защото знаем, че съвестта ни е чиста и че не сме откраднали никому нищо. Ако ще идва някой да претендира, нека да дойде. Ние ще го чакаме тук и ще застанем лице в лице с него, защото не дължим нищо и няма от какво да се страхуваме. Теб не те интересува дали ще изгубим всичко, нали? Единственото, което ме интересува, е да не изгубя София и дъщеря си. Жалко, че не обичаш Химена толкова, че да мислиш първо за нея, а после за богатството, което имаме. Именно заради Химена не искам да изгубя състоянието си. Ти поне разчиташ на дъщеря си, за да си върнеш София. Докато аз, за да си върна Химена, разчитам само на положението, което съм си извоювал. Химена? Добре, че си ти. Помислих, че е мама и че ще ми чете конско. Аз няма да ти чета конско. Но настоявам да говоря с теб. Ела. Капнала съм. Имах много натоварен ден. Какво прави, че се прибираш толкова късно? Бях в звукозаписното студио.
Режисьорът ми направи ново прослушване. Този път остана много доволен и ме увери, че след месец вече ще работя при тях. И трябваше да го полея. Виждам, че добре си го поляла. Изпих само 2-3 чашки. Къде? В дома на човека, който ми помага. Не можеш ли да ми кажеш кой е този човек? Не, София. Съжалявам, но няма да ти кажа, защото не искам да ми опяваш. За нищо няма да те упреквам. Защото нямам право да се бъркам в личните ти неща. Но те моля да внимаваш с хората, с които сега общуваш. И с кого толкова мислиш, че общувам? С нормални хора, като теб и мен, всичките са много почтени. Да не се лъжем, Химена. За своята среда може и да са почтени. Но и двете знаем, че те са на много по-различно ниво от нашето. И че нещо, което за тях е нормално, за нас може да е недопустимо. От кога страдаш от предразсъдъци? Напомням ти, че трябва да се държиш на положение. Щом криеш от мен, значи вършиш нещо нередно. Не крия нищо, София. Всичко ти казвам. Не, малката, не ми казваш всичко, защото криеш кой те запознал с онези хора от радиото. Доколкото знам, нашите познати нямат нищо общо с тези среди. В едно можеш да бъдеш сигурна, София. Този човек заслужава пълно доверие. Той е чудесен и безкористен приятел и прави за мен повече от всеки друг досега. Колкото и чудесен да ти се струва. Пази се. Да не стане така, че в стремежа си към независимост да стигнеш до провал. Добро утро, госпожи. Както знаете, идвам да взема детето. Тя вече е готова. Разбрахме се, миличка. Ако не се чувстваш добре, веднага кажи да те върнат у дома. И плачи, съкровище. Не спирай да плачеш. Не я притеснявай, мамо. И пред нея не наричай Хуан онзи мъж, все пак е нейн баща. Много внимавайте с внучката ми. И напомнете на господаря си, че трябва да я върнете по-рано, защото не е свикнала да си ляга късно. Да, госпожо, ще изпълня нарежданията ви. Също така внимавайте какво говорите пред детето, защото усвоява всичко много бързо. Не искам да слушам расоти и да се учи на глупости. Мамо, Роксана отива на гости на баща си, а не в изправителен дом. Все едно, защото между изправителния дом и къщата на онзи мъж няма никаква разлика. Да вървим. Довиждане, Роксана. Довиждане. Ева, колко се радвам, че ни идваш на гости. Използвам, че днес е свободния ми ден и минах да си поговорим. И по-специално с Доня Химена. Тя вкъщи ли е? Няма я. Излезе много рано. Не мога да ти кажа кога ще... Чело ли се нещо? Виждаш ми се притеснена. Исках да я попитам за някои неща, които ме безпокоят. Но може би ще е по-добре да говоря с вас. Въпросът е доста деликатен. Имаш много особено семейство. Много особено. Преди всичко, Доня София, не искам да се тревожите за това, което ще ви кажа. Защото аз може и да съм се заблудила. И в момента да не постъпвам разумно. Знам, че ти си съвестен човек, Ева. Така, че говори без заобикалки и ми имай пълно доверие. Вероятно, вече знаете, че господин Дамиан Ферер ухажва госпожица Рут. И тя е много влюбена в него. Доня Ракел също храни големи надежди, че връзката им ще се формализира. Непрекъснато говори за това и се моли на Бога господинът да обяви годежа. Още ли не го обявил?
Той е на мнение, че трябва да изчакат. Аз също смятам така. Но ако трябва да бъда искрена, в него има нещо, което не ми харесва. Смяташ, че не заслужава Рут? Не знам дали я заслужава или не. Пък и коя съм аз, че да давам мнение. Не бива да се бъркам в личния живот на господарите си. Какво общо има с тази работа, сестра ми Химена? Вчера я видях в компанията на господин Дамиан Ферер. Сигурна ли си? Напълно. Видях ги да излизат от една сграда и изглеждаха много щастливи. Сякаш са стари и добри приятели. Аз придружавах госпожица Рут. Тя видя ли ги? Не. Не ги видя. Аз не й казах нищо, разбира се, за да не я тревожа. Господин Ферер много рядко излиза с госпожица Рут. Твърди, че е прекалено зает с работата си. Не знам дали не постъпих зле, като дойдох да ви кажа всичко това. Доня София, не искам да ме сметнете за клюкарка, но знайте, че много се безпокоя за госпожица Рут и за сестра ви, Химена. Не знам какво цели онзи мъж. И съм ужасно изплашена. Първо се успокой. И не съжалявай, че ми го каза. Напротив, направи добре, Ева. Не мога да говоря за това с доня Ракел или с госпожица Рут, защото те му имат пълно доверие. Цяла нощ не спах от притеснение. Трябваше да го споделя с някого. Но не казвай на никого друг. Обещавам ти, че лично ще проуча случая, защото това положение никак не ми харесва. Искам да разбера каква точно е връзката между сестра ми Химена и този мъж. Ще разбера, Ева. Как се справям? Много по-добре от мен. Не го казвай дори на шега, защото ти си истински виртуоз. Наистина свириш страхотно. Нищо чудно да се окажеш и учител по пияно, защото всеки ден ми изненадваш с нещо ново. Ти ми изненадваш не по-малко. При всяка нова среща ми изглеждаш все по-хубава. Мамо! Всичко е наред. Не се тревожете. Намирам за прекрасни проявите на обич, които си разменят влюбените. Съжалявам, че ви обезпокоих, но понеже не знаех. Не сте ни обезпокоили. Нека да ви честитя предварително. Научих, че скоро имате рожден ден. Вече си го разтръбила, момиче. Мамо, от Дамиан не можех да крия. Разбира се. В този ден държа да дойда, за да ви отправя най-добрите си пожелания. Предупреждавам ви, че няма да има празненство. Права сте. Няма нищо по-хубаво от семейното тържество с най-скъпите ни същества. Ще бъда много щастлива, ако в този ден сте край мен. Виждаме ви толкова рядко. Дано работата ви да ви позволи да ни гостувате по-често. От ден на ден ни липсвате все повече. Вече сте част от семейството. Днес е събота и съм изцяло ваш. Ще правим каквото вие кажете. Щом е така, самопокамвам се да ме водите някъде. Ева не е вкъщи и не ми се стои сама. Какво ще кажете за обяд в някой добър ресторант, разходка из парка и после да изгледаме един хубав филм? Страхотно. Денят обещава да бъде чудесен. Не гостуваш по-често. Идва и винаги, когато има. Защо не е ловко? Защото седиш на една маса с нас ли, след като допреди няколко години ни слугуваше? Да, господине. Ако трябва да бъда искрена, точно така е. Не се чувствайте неудобно, Ева. Много ни е приятно, че ни гостувате. Особено сега, когато къщата започна да опустява. Както сама виждате, Химена я няма. Ти ли 160? Моля те, татко, уважавай Ракел и за това.
На детето няма да му се случи нищо, що ме с баща си. Кой ми гарантира? В онази къща може да се случи какво ли не. И аз им нямам доверие. Защо идвате? Не биваше да го правите. И вие ли вече сте против мен и няма да ме пуснете да вляза, Либардо? До сега разчитах единствено на вас. Разберете, госпожице Кати. Много ви уважавам, но господарите категорично забраниха да ви пускаме. И не искам да си търся белята. Трябва да се видя с Хуан, защото вече не издържам да бъда далеч от него. Дори да ми вика, да прави каквото ще, но трябва да го видя. Защо не се срещнете другаде? Не е редно да идвате тук и особено сега, когато малката му е на гости. Онази Сополанка пак ли е дошла тук? Явно от разговора ми с София Елисондо няма никакъв ефект. Проклетницата изобщо не се е трогна от това, което и казах за Хуан. Моля ви, Либардо, помогнете ми. На всяка цена трябва да вляза. Моля ви. Не мога да ви пусна, госпожице Кати. Просто не мога. По-добре си тръгвайте, преди да са ви видели. Изявленията на министъра на войната, доктор Хосе Мария Бернал, бяха категорични. При завръщането си от Съединените щати заедно с доктор Оспина Перес, той увери средствата за масова информация, че правителството на Съединените щати е напълно убедено в правилната политика на колумбийското правителство. Извоювало си висок престиж в Вашингтон. Излезе много рано и не се прибра дори за обяд. Ходих до Министерство на съобщенията във връзка с документите, които ми трябват. То се разкарах на празно, защото беше затворено. Знаех, че днес имат приемен ден. Трябва да говоря с теб. Да го оставим за по-късно. Ужасно съм уморена. Кълна ти се. Не, няма да го отлагаме за по-късно, защото въпросът е спешен. От сърдитата ти физиономия разбирам, че ще ми се караш за нещо. Не ми е до проповеди. Станала си същата като мама. Свързано е с това, което се занимаваш напоследък. Вече разбрах кой е човекът, който ти помага и, честно казано, аз съм изненадана, Химена. София, нима ме следиш? Що за сестра си ти? Една безчувствена, студена и пресметлива жена. Ето това е София Елисондо. Нахалница, която не се интересува от Хуана, цели само да извлече изгода чрез дъщеря си. Не мога да го оставя в ръцете на тази жена, Либардо. Затова искам да говоря с него, дори да е за последно. И трябва да стане тук, защото когато го търся в службата, той се крие или ме лъжи. Повтарям ви, не мога да ви пусна, госпожице Кати. Господарите ще ме уволнят. И без това напоследък имахме доста търкани. Няма да разберат, че сте ме пуснали вие. Няма да казвам на никого. Обещавам ви, аз ще си нося отговорността. Защо не си спестите проблемите? Пак ще се вдигне скандал. Не, няма да има скандал, защото ще говоря с Хуан съвсем приятелски. Добре, влезте през задната врата. Но да се разберем, аз не отговарям за последствията. Благодаря ви, Либардо. И знайте, че няма да забравя добрините, които ми правите. Не се дразня, че си разбрала, че Дамян е човекът, който ми помага. Но се питам как и от кого си го научила. Не е толкова трудно, щом се разхождаш най-невъзмутимо с него по улиците. И всеки познат би могъл да те види. Да, сещам се. Засякла ни е някой от онези дърти клюкарки, приятелките на мама. Сигурно и тя вече знае, разбира се. Не, не го знае. Но представяш ли си да разбере какъв скандал ще се вдигне? И не мисли само за мама. Помисли също и за Ракел, и за Рут. Най-вече за нея, която се предполага, че е негова годеница. Какво има общо евентуалната връзка с Рут? Не съм тръгнала да и го отнема, но другите няма да го възприемат така. Ти най-добре знаеш, че сме заобиколени от сплетници. И кога успя да станеш толкова близка с Дамян, като се познавате толкова отскоро? Пътищата ни се пресякоха случайно. Когато бях най-потисната и объркана, той се появи и ми предложи помощта си. И да знаеш само как се държа. Дамян ме изслуша, както никой друг досега. И ме разбра, сякаш се познаваме от години. Какво лошо има, че приех помощта, която ми оказа съвсем безкорисно. Все пак смятам, че това ваше приятелство с Дамян може да се изтълкува погрешно. Хубаво е, че ти помага, но от всичко до тук разбрах, че се срещате прекалено често, Химена. Не повече от позволеното. Приела съм само една или две негови покани. Ти също веднъж излезе на вечеря с него, но не си помислих нищо лошо за теб.
Дамян е твърде отскоро в града ни и се очудвам, че тъкмо той те е запознал с онези хора от радиото. Откъде има толкова връзки, а? Не си ли си задала този въпрос? Моля те, София, не забравяй, че той се движи в какви ли не среди и че за кратко време е завързал страхотни познанства. Не е чудно, че навсякъде го уважават и ценят, защото умее да печели симпатиите на всички около себе си. Виждам, че твоята е спечелил напълно. Разбира се, как няма да го ценя след всичко, което направи за мен? Защо не помислиш за Рут? Поне за миг се постави на нейно място. Ще се чувстваш зле, ако изпаднеш в подобно положение. Смятам, че трябва да говорите с нея и да й обясните всичко, за да си спестите неприятностите. Не мислиш ли? Не съм длъжна да разкривам плановете си пред всички. София, най-искрено ти се кълна, че няма място за страх. Нито Дамян, нито аз сме склонни да вършим нередни неща или да мамим Рут. Трябва да ми вярваш. Повярвайте ми, господин Суарес. С удоволствие бих приел любезната ви покана, но днес не мога. Искам да прекарам целия ден с дъщеря си, която ми е на гости. Да, да, разбира се. Ще се видим следващата седмица. Обадете се на секретарката ми, за да ви каже кога ще можем да обядваме заедно и тогава ще обсъдим офертата ви. Разбира се. Благодаря, че ми се обадихте. Приятен ден. Излезе много рано. В клуба ли беше? Да. Потренирах малко и се видях с някои приятели. Трябва да го правиш по-често, за да се оттърсиш от проблемите си. Дъщеря ти тук ли? От няколко часа. Много се забавлява, защото първо се разходихме наоколо, а сега ще водя до езерото Гайтан. Изцяло се преобразяваш, когато си с Роксана. Отдалеч ти личи, че си татко. Дъщерята си е дъщеря. А аз съм и Чичо и също имам право да й се порадвам. Ако ме изчакате да хапна, ще ви придружа. Вече съм готова да тръгваме на разходка. Първо служете на Оскар да обядва. Ще дойде с нас. Наистина ли? Божичко, толкова се радвам, че най-сетне ще изляза из двама ви. Колко ли момичета ще ми завидят? Кентина, къде е детето? Стаята на Дон Хуанито. Сигурно е заспала, както си рисувала смоливите. Такова умно и послушно дете. Аперитив. Да. Личи си, че си дъщеря на София Елисондо. На нея си удрала кожата, но изобщо не приличаш на моя Хуан. Нито ти, нито майка ти няма да ми го отнемете. Ясно ли ти, глупо момиченце? И не смей да идваш повече тук, защото не понасям деца. Особено пък на трапници като теб. Махай се, чуваш ли? Махай се. Защото ми пречиш и ми крадеш от времето, което Хуан трябва да отделя за мен. За него не може да има нещо по-важно от мен. Хуан, тук ли си? Хуан, зад вратата ли си? Какво е това, по дяволите? Откъде се взе тази жена? Божичко, какво става? Бях забранил да я пускате. Откъде влезе? Боже, господи! Боже! Това е туалет за чай? Или за следобедно парти? Или още по-добре вечерно, но задължително в чудесна компания. Както сами виждате, това е много елегантен черен костюм, прилепващ по тялото, с широк колан, без ръкави и с плисирана поличка, която му придава много, наистина много чувствен вид. Новият елемент е панталонът. Доста досаден, между другото, но винаги имате възможността да се освободите от него и да покажете прекрасните си космати крака с чудесно оформени пръстци. Беше неповторим, скъпи. Правиш го наистина страхотно. На мен изобщо не ми хареса. Защо го ставито? Друг модел ли предпочиташ? Кажи. Нямах предвид това. Леандро, не одобрявам това, което правиш. Изобщо не ми беше смешно. Густаво, Долфа, не ставай досадник. Сами сме и никой не ни гледа. Няма значение. Веднага сваляй тези парцали, ако не искаш да се ядосам.
Че накъде повече, драги, накъде повече? Густаво, какво лошо има, че синът ми искаше да ни разсмее малко? Може да му стане навик. А това вече няма да го позволя. Чуй какво ще ти каже Леандро. Никак не обичам мъже с полички. Никога ли не си виждал шотландци, глупако? Хайде, мамо, помогни ми да сваля това, защото Густаво определено няма чувство за хумор. Жалко, че някои хора са толкова сериозни. Сами си усложняват живота. Земи, например, Оскар. Затормозява мозъка си с какви ли не излишни проблеми. За какво си говорихте вие двамата? Напоследък сте много потайни. Не мога да ти кажа, защото ме помоли за дискретност. Хайде, мамо, много те моля. Нима ще криеш от мен, от любимия си син. Обожавам те, скъпи, но един от недостатъците ти е, че имаш много дълъг език. За Бога, мамо, умирам от любопитство. А това е най-лошото, което можеш да ми причиниш. Както изглежда, случват се странни неща с разни снимки на Марухита. Оскар се кълне, че ги намира из къщата, но аз съм напълно убедена, че някой ги праща, за да тормози и него, и брат му. И какво им е странното на тези снимки? На едната Марухита е снимана с две деца и Оскар си мисли, че са били нейни. Тревожи се, че може да се появят нейни роднини, които да им оспорват наследството. Това е абсурдно. Абсурдно е, откъдето и да го погледнеш. Тя и котенца не успя да завади. И аз това му казвам. Това са си чисти номера на разни негодници, които им завиждат. Не са прави, защото и двамата са много почтени. Кога е влязла в къщата и откъде? Тя е като хлебар. Етаж. Сигурно е влязла през задния вход. Либардо, вие не я ли видяхте? Не, господине, не съм я видял. Детето. Може да е направила нещо на детето. Роксана. Добре ли си? Има ли ти нещо? Кати, каза ли ти нещо? Хуан. Това е нетърпимо. Ако ти не прекратиш, окончателно ще го направя аз. Не знам какво да прави, Оскар. Тази жена е преклено опасна. И като нищо може да те злепостави. Ако Доня Габриела или София научат, че Кати се навърта тук, ще ти забранят да взимаш детето и ще бъдат прави. Кати сигурно я изплашила с ужасните си красъци, но не разбирам защо викаше. Добре. Изведи малката на разходка. През това време аз ще се оправя с онази. Тя е луда. Определено е побъркана. Несъмнено става дума за някоя луда. За да излиза една жена посред нощ и да убива все... Ния мъж е била принудена да избяга. На път се да я заловят. Год. Не бива да ги съдим. Защото не знаем мотивите за действията им. Все пак, дано я заловят по-скоро. Рут, остави вече вестника. Тези новини са потискащи. Излязохме да се забавляваме, а не да говорим за страшни неща. Да. Да забравим за тези ужаси и да не мислим за разни откачени хора. Като споменахте за откачени... Изглеждат много щастливи. Валентина е в чудесни отношения с синовете си. Макар, че често са разделени задълго. А като се сетя, че Леандро можеше да се ожени за Химена. Леандро и Химена се смятали да се женят? Бяха на крачка да го направят. Но изведнъж се появи Оскар Рейес, изпревари го и се ожени тайно за нея. Оскар Рейес е много хитър. Но не се ожениха заради хитростта на Оскар. Просто двамата се обичаха и преодоляха всички препятствия. И какво спечелиха с този прибързан брак? Нищо. Убедена съм, че Химена щеше да е много по-щастлива като съпруга на Леандро. Но глупакът се остави да му я отнемат. И на всичкото отгоре прие съперника си за съдружник. Всеки луд с номера си. Я виж кой е тук. Зълва ми и влюбените гълъбчета. Да идем да ги поздравим, защото май не са ни видели. Не се надявай. Може би са ни видели, но се правят на ударени. Скъпа Рут. Ракелита,
Какво щастие, че ви срещаме тук. И любимия ми фокусник. Човекът с магическите ръце. Кога ще ми покажете някой от вашите номера с карти? Не го занимавай с това, мамо. Вероятно е много заед с Рут. По-добре ни кажете, кога ще обявите годежа. Моля те, Леандро, не го притеснявай. Те си знаят какво правят. Защо да бързат да се женят, нали? Да, защо да бързат? Ти реши да си останеш стар ерген, Леандро. Въпреки, че ти обещах половината си богатство, ако се ожениш скоро. И слава богу, че не го направих, Лелю. Освен, че щях да се жертвам, щях да си чакам на празно, защото ти ще надживееш всички ни, скъпа ми, Лелю. Да използваме, поне да обядваме заедно. Разбира се. Не, в никакъв случай. Говорим си за лични неща, които никой не бива да слуша. Разбрахме намека ти, Лелю. Не се тревожи, няма да ти пречим, защото и ние искаме да бъдем сами. За да си говорим спокойно, без страх, че ще нараним целомъдрените ти уши. Да се връщаме на нашата маса. Ще ти простя това пренебрежение, но искам да ме поканиш на рождение си ден, защото иначе ще се обидя. Няма да има тържество и няма да каня никого. Мамо, моля те. Използвай случая, че съм тук и ме покани. Съвсем скоро ще ме хванат лудите и заминавам за Париж. Задържат ме само децата и вече не можеш да ме упрекваш, че не се грижа за тях. Много се радваме да ни посетиш, Валентина. Знаеш колко те обичаме. Дамян, искам и се и вие някой път да дойдете у дома. Или можем да се съберем в жилището на Леандро. Знаете ли, че синът ми се отдели? Сега живее с Густаво и апартамента им е наистина божествен. Мамо, не бива да се отнасяш така с най-близките ни роднини. Съжалявам, но някои неща не ги приемам. Просто не мога да ги търпя. Защо не се успокоите, доня Ракел? Чудесно е да бъдем в добри отношения с най-скъпите ни същества и да ги приемаме такива, каквито са, защото всички имаме недостатъци. На света няма идеални хора. Освен това, кой може да ни гарантира кое е правилно и кое не? Доброто за едни е лошо за други. Защо сте стиснали ръцете си така? Отпуснете ги и ги отворете. А също и сърцето си. За да... Беше нещо ужасно. Стоеше там зад вратата и аз успях само за миг да го зърна. Бъдете по-ясна, госпожице Кати. Какво точно видяхте? Огледало, какво друго? Видяла е себе си. Казвам ви, че беше нещо ужасно. Приличаше на чудовище. И вие сте чудовище, защото пак идвате тук след всичко, което сторихте. Що за хора живеят тук? Какво сте затворили в онази стая? Вижте, Кати. Хайде, престанете и ме чуйте. Не желая да говоря с вас, женомразец такъв. Настоявам да се видя с Хуан. Дошла съм, за да разговарям единствено с него. Дон Хуан не е тук. Излезе с малката и с Кентина. Това не е вярно. Вярно е. Аз останах да се разправям с вас, защото мен не можете лесно да разигравате. Не съм толкова мекошав и търпелив като Хуан. Предупреждавам ви, че този път няма да стане вашата, защото ще подам оплакване. Оплаквайте се, щом искате. И го направете веднага. Този път ще бъде сериозно. Ще ви обвиня за влизане в чужда собственост, за тормоз над Хуан, за посегателство срещу живота ни. Вече знам кой чупеше картините, подхвърляше ни снимки и подпали стаята на Хуан. Какво имате предвид? Че сте били вие, Кати, вие. Виновна сте за всичките тези престъпления. Вие сте един негодник и не желая да ви виждам никога вече, разбрахте ли? Никога вече! Ще ме видите, дори да ме погълне земята. Луди като вас не бива да се разхождат на свобода. Госпожице Кати, госпожице Кати! Почакайте! Наистина ли вие правихте всичко това? Вие ли бяхте? Пуснете ме, Либардо! Значи е била тя. Тя е била. Гледахте 74-ти епизод на колумбийския сериен филм «Опасна любов». Превод Луиза Топозян.
Текста четоха артистите Адриана Андреева, Даринка Митова, Борис Чернев, Станислав Пищалов. Тон режисьор Калин Маринов. Режисьор на дублажа Добромир Чочов.